в нашата рубрика "Кариера при нас", като интересен гост сме поканили доцент Моника Богданова от Педагогическия факултет на Софийския университет. Здравейте и добре дошла. Здравейте, благодаря ви за поканата. Ние много се радваме, че сме тук и ще можем да говорим за кариерното ориентиране в училище. Всъщност правилен ли е термина кариерно ориентиране? Ние си говорихме преди началото на предаването. Според доста нормативни актове, да, но всъщност ние в университета преподаваме заедно с професор Мерджанова разликата. Професионално ориентиране и кариерно консултиране. Преди да заговорим за кариера, трябва да сме наясно каква професия сме се избрали. Кое е онова, което би ни накарало сутрин да ставаме в 5 часа, независимо какъв е деня, какво е времето и какви са условията около нас. Може ли още от ученици да се ориентират хората каква да бъде тази кариера и какво да бъде това развитие? Могат още от бебета да се ориентират. Според психоанализата, бебетата имат отговорите в себе си. Въпросът е дали възрастните ще успеят да ги чуят. Пък ние имаме един много хубав ритуал в България, който се нарича прощапулник. Точно така, аз ще да попитам. Значи не е случайен избор тогава. Не, разбира се, професията в думите се инсталира още в много ранни години в живота на човека. Въпросът е какво се случва оттам нататък и как идеята за удоволствието, удовлетворението от това, което правиш, всъщност има формата на занаят и на професия. В Германия още в 4-ти клас за детето е ясно и за семейството какъв път ще предприеме и къде ще се реализира. Дали в по-академични специалности, медицина, право или в по-занаятчийски. Но тогава учителите с учениците и с родителите всъщност взимат това решение. В България, за съжаление, това решение може да се случи и 5-ти курс за дочно обучение, когато университета приключи. Защо се получава така? Има много анализи по темата. Мисля, че това, което се случва в университета е съвсем естествено от процесите, които са в образователната система. На професионалното ориентиране дълги години беше неглижирано и някак си поставено така на изчакване. А сега едва последните години идеята е да се впише като част от образователната система, защото не може да бъде извън или да бъде резултат от някакви усилия, било то на университета или на различни организации. И вече така плановете са да бъде въобще като клуб работа, ангажиране на учители, не само на педагогическите съветници, да се заговори за професията и за работата. Вие изготвихте една национална рамка заедно с професор Мерджанова. Да, тя вече е факт. Разбира се, има още много неща, които могат да се донаправят, но е като един скелет, в който всеки учител може да твори, да доизмисля, да решава и да има свобода в това какво би направил и какви идеи би могъл да реализира. В Германия професионалното ориентиране го прави учител доброволец. Споменавам Германия, защото тази система ми е най-позната. Той е доброволец, всяка година проучва какви са тенденциите на пазара на труда, според класовете какво може да направи, как се представят университетите, как се развива самия пазар на труда, къде има търсене. И това отдавна е ясно, че може да се реализира от подготвени учители също. А на тях, като че ли често се оплаква, че не им достига време? И абсолютно се прави. Не достига време и на тях, и на педагогическите съветници. Но смятам, че все повече учители, поне задължително тези, които подготвяме сега в факултета по педагогика, са припознали идеята и знаят, че това е важно. Много често е по-важно, отколкото да научиш ученика на определено знание. Друго, защото той не си отговаря на въпроса кой съм аз, какво правя, къде отивам, защо ми служи това знание и после какво. Във всеки предмет ли може да се инкорпорира кариерната информация и професионалната информация за развитието на учениците? Мисля, че да, категорично и не зависи от класа. Този подход на какъв ще станеш и представи си професията, и той вече се изчерпа. Вече се симулират дейности в зависимост от възрастта на ученика. За професията се говори като, ако сте чували Кен Робинсън, елементът, нещо, което си носиш вътре в теб и ти не знаеш какво е, но предполагаш, че ще ти хареса. Имаш някаква идея, ще работя с деца, ще създавам игри или нещо. Не знаеш каква е формата, но знаеш на къде вървиш. А всъщност това знание всеки го носи интуитивно още от много ранни години. А учителите са тези, които познават децата най-отблизо и могат да разровят, дори да създадат още един штрик в това желание учениците.
Друга организация, която е от основателите на практика на кариерното ориентиране в училище, е Фондацията за бизнеса в образованието, които правят първите кариерните центрове регионално, както в университети, така и извън университетите за училищата. Ние говорихме малко по-рано и предлагам да чуем интервюто с Гергана Раковска, която е в фондацията и която ни разказа малко повече как тя вижда кариерното ориентиране в Всъщност едно от позитивите на техните усилия е, че те опитват да професионализират това поле. Защото в България в един момент се оказа, че всеки може да прави кариерно консултиране, а те са хората, които преди много време въведаха този сертификат, който лицензира кариерния консултант и легитимира усилията и на учители. Те имат изключително така добри постижения в това да обучават учители, които са кариерни консултанти в училище, не само в университети или в бизнеси, в агенции за подбор, например. Така че с тях се свързва това усилие за сертифициране на това поле на хората, които работят професионално. Чудесно. Нека да чуем Гергана Раковска. Промени се пазара на труда, промени се скоростта, с която се сменят технологиите, с скоростта, с която се появяват нови работни места и съответно се промениха и начините, по които да ориентираме хората, защото всички знаем, че преди беше абсолютно нормално един човек да стартира кариерата си, най-малко при моите родители да стартира кариерата си на едно място и да се пенсионира на същото това място, докато в момента това е абсолютно нереалистично. Прекрасен начин за ориентиране на учениците, особено на по-малките ученици, първи и седми клас, бих казала, е да опитват различни извънкласни дейности. Колкото повече, толкова по-добре. И да намерят това, което им харесва. Защото първо мотивацията на децата се повишава, когато те са в група с себеподобни, които имат сходни интереси. Това съответно рефлектира и на мотивацията им за учене като цяло в училище. Аз винаги казвам, че освен така модерната математика и информационни технологии, не трябва да забравяме креативните науки, креативните дейности, музика, рисуване, танци, защото пък те изграждат съвсем други умения, развиват въображението на децата. Все повече си говорим, че роботите ще вземат дейности, които може да бъдат автоматизирани, а пък креативността няма как да бъде заменена. Креативното мислене не може да, поне за момента не си представя как ще се случва от роботи. Другото е спорт. Първо, спорта възпитава много умения. Груповите спортове за мен са изключително важни. Уменията за колабориране и за работа в екип са нещо, без което съвременните хора не могат да виреят, така че колкото по-рано направим така, че нашите деца да ги развиват, толкова по-добре. Много неща, които тя засегна в кратко изложение, но и като че ли изключително важни, особено това, че извънкласните дейности са важни. Остава ли време за тях? Има ли възможност учениците да се включат и защо всъщност са толкова важни? Не е задължително хобито да стане професия, но както и в подбора, един от въпросите е какво правите през свободното си време. Човек трябва да може да балансира професионалното и личното по един зареждащ начин и помагайки му да познава повече себе си. Аз бих хванала и този друг акцент. Има една нишка на наследствените професии. Като че ли работата на родителите става все по-изтощителна. И от тук трудността, каквото и да организираме за едни деца, особено пък юноши, ако те в семейството си виждат едни родители, които се са недоволни, уморени, загрижени, няма как. Какво се случва обаче в държавата? Затова казваме, че професионалното ориентиране е в контекста. То е исторически някакси и политически, дори социално обусловено. Когато един баща се прибира вечер и разказва колко му е било трудно, какъв ужасен ден е имал и началника му колко е бил лош, това е перверзия. Защото детето не разбира нищо от света, от удоволствието и от това, което има възможност да реализира като част от себе си. Все повече въпросът за труда минава през наказанието и през това колко е важно да изкарваш едни пари.
И много често, за съжаление, млади хора, които не могат да понесат ситуацията в България и тръгват навън, независимо, че по учебник са реализирали всичко, което е трябвало, за да изберат кариера, даже не професия, но в един момент избират друг контекст, защото този ме непосилен или защото родителите са казали не тук. Твоята професия е добра в чужбина, затова Гергана Раковска, нали, думата беше в България как. И вашите също. Има специфики за това. Как е възможно да оцелееш и да реализираш идеите си в такъв контекст? Могат ли по някакъв начин и да се преформатират така, че когато са избрали нещо грешно или нещо, което не им харесва достатъчно, да се върнат към път, който им доставя удоволствие. Както на учениците и студентите, така и в по-късен етап. И как може да се разпознае, че си тръгнал по нещо, по път, който реално не ти доставя такова голямо удоволствие, каквото си очаквал? Има различни типове кариера. Един е зигзаг. Това да тръгнеш и веднага да стигнеш върха по-рядко се случва, особено с това тази тенденция да се опитва. Къде е най-доброто предложение, къде ще имам най-много възможности като реализация. Няма верен отговор. Въпрос е какъвто и избор да се направи, да имаш усещането, че е смислен и че е бил част от живота ти. Защото има доста хора, които изпадат в депресия заради неудовлетвореност от това, което правят или от несъстояли се желания и мечти. Въпросът за кариерата не може да бъде мечта. Ти можеш да си изфантазираш къде отиваш, но трябва да си свободен, да знаеш, че каквото и да дойде, то ще е твоето. Защото вътрешно ти ще реализираш това, което носиш. Какво трябва да направят сега учителите, за да могат да са по-полезни на учениците в този път, който на практика е и житейския път, който предстои от тук нататък на техните ученици? Колкото повече слушам за алтернативни методи, толкова повече си мисля, че трябва да се върнем към традиционните. Мисля, че добрата стара педагогика отдавна е дала отговор. Това, че сега има някакви нови неща с нови думи, англозвучащи, дори не български, мисля, че само ни отдалечават от истината и от отговорите. Педагогиката е всъщност умението да водиш детето по пътя, по който то може да върви. В този смисъл учителя трябва да бъде истински учител и да развива у детето това, което носи, да му помага да се научи да живее, особено при малките деца. А пък по-нататъка да е спокоен, както и родителите, че няма грешни избори. Че всеки избор е част от едно бъдеще, което носи само детето, защото ние не знаем. И всъщност това е парадокса. Професионалното ориентиране и кариерното парадоксално ти подготвяш някой за някъде, където не знаеш къде точно, защото никой не знае какво ще стане след 5 години. Да, сега знаем, че трябват компютърни специалисти, после че лекари, после че педагози, но не знаем след това, след 10 години какво ще се случи. Това да удържиш вътрешното желание на някой, да му се довериш, всъщност е, както се казва, майсторлъка в педагогическата работа. А родителите? Те какво трябва да знаят, за да са спокойни, макар че те никога няма да бъдат спокойни, особено когато става въпрос за опциите за реализация на децата им? Мисля, че една от нишките, които съвременният родител ще трябва да мисли все повече, е въпроса с правилата и с изискванията. Мисля, че минаваме вече през драмата на либералното родителство, когато детето може да избира каквото си поиска, да прави каквото си поиска, когато си поиска. То тръгва още от бебешка възраст с кърменето на поискване, храненето на поискване и става живот на поискване, работа на поискване, което е невъзможно. Родителите мисля, че все повече като тенденция се преминава през този либерализъм, за да се каже, виж сега, какъвто и да станеш, ти трябва да работиш, то трябва да продължиш рода ни. И аз маргинално искам да отглеждам. Разви се, но трябва да работиш. Защото преди години само децата лишени от родителска грижа имаха изключително нереалистична представа какви ще бъдат. Те искаха скъпи коли, много хубави къщи, да живеят някъде на Карибите, заради живота, който са имали, заради институцията, в която са били отглеждани. А сега обаче това се забелязва и в юношите. Те искат бързи коли, нови телефони. В момента, в който ги попиташ как става това, нали? Как ги получаваш, отговора ми не знам, ще видим. Тази връзка да знаеш, че има причина, следствие и от някъде нещо се случва, то просто не се появява така от магазина да си купим всичко, е нещо, което е предизвикателство, мисля, не само пред педагозите и пред родителите, въобще във всички сфери.
хора, специалисти, които работят особено с юноши. Има ли рецепта? Да, родителите да не се опитват да бъдат перфектните родители, да умеят да създават рамка, да понасят омразата на децата си, защото е абсолютно ясно. Ако едно дете успее да каже на родителя си: ти си лош и аз те мразя, защото ме караш да изхвърля кофта, със сигурност след това ще се върнеш и каже: обичам те, ти си прекрасен всъщност, защото си ми родител. То ще разбере някой ден в една друга среда как да се държи с работодателя си, да приема правилата и изискванията и да бъде един добър чирак, защото в съвремието има една нарцистична патология, която изключва чиракуването. Всички са поне калфи, ако не майстори. И ако някой майстор каже: виж, сега тук не си го направил добре, отговора ми: няма да работя повече, нали, тръгвам си и ще намеря друго място. Мисля, че чирак е призвание и чирака трябва да избере майстора, но да може да бъде чирак. А пък съвременните родители все повече гледат на децата си като на майстори, като на принцове, принцеси, на хора, които могат да бъдат спасени от страданието, от усилията, за да им е по-леко. Може би защото на тях им е било трудно и съвсем естествено искат да компенсират, но това не е изход. Това задълбочава проблема. Всичко това звучеше и като пожелание и за учениците, но все пак да попитам за финал. Едно пожелание за учениците, особено за тези, които са близко до завършване или 12-ти клас. На учениците ще им е трудно, защото ще трябва да намерят пресечната точка между вътрешното си желание и външното живеене. Но интуицията, това, което носят от тях и с което могат да си говорят и което никога не могат да излъжат. Мисля, че това от ранна възраст трябва да остава да живее, защото ние като възрастни после го приспиваме и се будим през нощта, уж не знаем защо. Но децата го носят и някак си този отговор, това дори усещане какви ще станат, как ще се случи живота, да не позволяват някой да им го открадне. Но да знаят кого да питат, за да може да живее. Благодаря ви много. И аз благодаря. Доцент Моника Богданова от Педагогическия факултет на Софийския университет. Темата ни днес е кариерното ориентиране в училище, като по темата ще продължаваме да говорим с интересни събеседници и отново ви напомняме, че може да участвате в играта ни, в която може да спечелите и ваучер за безплатно участие в сесия на Alternative MBA, програмата на Бизнес институт. Ако ни отговорите вярно на въпроса ни: колко процента от 30 до 34 годишните българи са висшисти? А 33 или Б 66%. Пишете ни го в нашата фейсбук страница "Кариера за теб" на кирилица. Продължаваме след кратката рекламна пауза. Дарик.